Чуме към Благойти Целков и следващия му събеседник. Благо, здравей! Здравейте отново! 138 делегати вече гласуват и ще определят кой ще е новият глава на Българската православна църква. Ще има ли втори тур? Въпроса, който очакваме да разберем, ще успее ли някой от тримата кандидати да събере 92 гласа и кои ще са онези двама, които пък ще стигнат до втори тур, ако такъв се проведе и каквито са очакванията към момента. Важни въпроси, но друг важен въпрос е и каква църква искаме, от каква църква имаме нужда и ще се върнат ли повече млади хора в храма. С мен сега е журналистът Ангел Иванов, когато познавате и от ефира, с който изпратихме последния български патриарх Неофит. Ангел Иванов е журналист от Софийската митрополия, която има своята телевизия Епархийски глас. Ангеле, здравей, благодаря ти, че и днес си заедно с нас. Зрителите ни ще те видят през целия ден, но искам да започна с това, че ти си млад човек, футболен фен, вярващ човек, който преди нашия ефир беше в храма. Как се връщат младите в църквата? Има ли ги там? Здравейте на вас и на вашите зрители. Честит празник, неделен ден, Възкресен, който е и знаменателен за нашата църква. Днес избираме новия български патриарх. Ако реша да бъда негативен, свикнали сме да бъдем негативни и мрачни, ще кажа, че няма млади хора в църквата, но това не е точно така. Обикалям доста страната, обикалям и съседни православни страни, изобщо православния свят. И мисля, че в момента сме в едно особено време на духовно търсене, включително сред младите хора. И тук е ролята на църквата да бъде именно стожер, приласкаваш тези млади хора, давайки им кое е истината. Истината, още пътя и живота, който е Христос. И аз съм свидетел, че все повече млади хора намират духовно убежище, смисъл в църквата. В тези три имена виждаме две имена на млади митрополити. С една година разлика един от друг, на 54 и на 53 години. Знак за какво е това? На първо време за един естествен прелом и смяна на поколенията, включително сред висшия клир. Църквата е вечно млада, бидейки вечна, бидейки не от този свят, но в този свят. И в нея текат и естествените процеси, поколенчески и така нататък. И мисля, че е много оптимистичен знак това, че двама от тримата кандидати са на 50 и няколко години. Тоест, и ако някой от тях стане патриарх, живот и здраве, ще бъде глава на нашата църква десетилетия наред, 2-3, знаем ли, Бог знае. Той ще може да проведе... Прекъсвам те за секунда, само за да кажа, че Вселенският патриарх Вартоломей вече е в катедралния храм Света Неделя. Знаете, уважаеми зрители, високо посещение на Вселенския патриарх в България. Той беше и духовника, който отслужи опелото на патриарх Неофит тук в София. Наистина, доста важен знак и символичен заради отношенията между Българската православна църква и между Вселенската патриаршия. Вселенският патриарх е тук в България заедно с общо 10 човека в него. Делегация. Той ще бъде и специалния гост по време на интронизацията на новия български патриарх, която започва в 3 следобед тук в храм паметника Свети Александър Невски. Разбира се, както винаги, чуха се и противоречиви мнения за неговото идване и заявка за какво е това. Видяхме и някои от митрополитите преди избора на нов български патриарх, че бяха в Цариград и се срещнаха с него. И използвам повода от това, което виждаме от Вселенския патриарх в България. Знак за какво е това? Знак за принадлежността на Българската православна църква към Вселенското православие изобщо. Да припомним, че Вселенският патриарх е пръв сред равни. Тоест като епископ и като патриарх, той е равночестен на всички останали епископи и патриарси, предстоятели на поместните църкви и е символ на тази иерархичност, на тази институция. Искам да обърна внимание на друг важен детайл. Доколкото разбрах в духа на Вселенското православие, доколкото разбрах сред гостите, освен една доста сериозна група в Вселенската патриаршия, фигурират и двама митрополити от Руската църква. Точно така. Нали така? Ето Българската църква, която е обединител, която наследява, надяваме се, блаженството на миротворците, познато ни от евангелската проповед на Христос на планината, протягаща ръце между две очевидно църкви, които имат, меко казано, проблеми помежду си, не са в общение, но те днес по покана на нашия синод, на наместник председателя му, врачанския митрополит Григорий, присъстват със свои предстоятели и да не бъдем нихилисти и да кажем, ето, Българската църква събира крайностите, примирява ги и дава един плацдарм за обединение. Но няма ли, когато имаме нов патриарх, тези две църкви да кажат, ама сега изберете къде заставате? Аз вярвам, че новия ни български патриарх
няма да е обърнат нито на изток, нито на запад, а преди всичко ще е молитвено взрян в небето и ще бъде български патриарх. А това включва добри отношения с целия православен свят. Прекрасни финални думи от теб, наистина. Ще продължим, разбира се, разговора си с теб след минути.